Добър вечер, скъпи приятели! Аз също съм много развълнувана и много-много приятно изненадана от това, че виждам такава пълна зала. И не само пълна, а изпълнена с ентусиазъм. Познавам Пламен може би повече от 17 години. Тогава той беше дясната ръка на Бойко. Бойко беше, както винаги, водач в каратето, водеше един, може би не един от най-добрия отбор в България, но винаги Пламен беше не само дясната му ръка. Пламен беше и неговата сянка. Пламен беше неговата основна опора. Беше най-голямата сигурност, най-верният другар. Пламен остана такъв и до сега. Живота си те се разделиха по една или друга причина, защото всеки тръгна по различен път, това е нормално. Но така или иначе те останаха приятели и аз също съм един от приятелите на Пламен. Един от хората, които истински вярват в него и разчитат на него. И съм убедена, че това, което той ви каза преди малко, е самата истина. Той наистина ще работи за вас. Вече казах, че участието в политиката е изключително голяма отговорност преди всичко. И много се радвам от това, което видях тази вечер, че ГЕРБ е избрал и тук, в област Плевен, да избере за ръководител, да посочи за ръководител жена. Смятам, че това носи много особено послание. И особеното послание се състои, част от него се състои в това, че жените носят много повече баланс в отношенията, баланс в поведението. А това е изключително важно сега. Пламен е човек изключително емоционален. И аз мисля, че в енергията на ГЕРБ, Пламен ще бъде една изключително силна, ярко светеща звезда. Която ще може да огрява пътя на нашите бъдещи депутати, които ще имат да водят много-много битки. Но ние, всички ние и вие, сме тези, които трябва да ги подкрепяме и да изискваме от тях. И още веднъж искам да кажа, че аз вярвам в тези хора, вярвам в това, което в делото, на което те са се отдали, вярвам в правотата на думите и обещанията и ангажиментите, които поемах пред вас. И подкрепям Пламен като ваш избранник за листата на ГЕРБ.